Днес този голям поздрав е специално за Диани Цвети, за техните 5 деца Ели, Миленка, Йорданка, Сибел и техния син Веси. От Испания с цялата обич на мама и тати, за най-голямото богатство в живота – семейството. Днес този голям поздрав е за нашите 5 деца. Вие сте нашата гордост, нашата сила и съдба. Да сте ни живи, здрави и винаги щастливи, с усмивка по лицата и мечти красиви. Каквото поискате, мама и тати ще го дадат. Цял живот до вас ще вървя, вашата дума за нас е закон. С вас топти всяко наше сърце в един ритъм и тон. От бащата Диани, от майката Цвети, за най-обичаните на света деца. Пораснахте, станахте нашата сила, нашата крепост, нашата римска стена. Няма кой да ни събори, когато сме заедно. Семейството ни е най-голямото богатство. Дъщерите ми са моите кралици, моите перлички, моите златни птици. А Веси е вълхедина, смел и достоен син, с гордо сърце и непоколебим дух. Който има момичета, той е истински богат. Който има момичета, е най-големият късметлия на този свят. Господ ми подари най-красивите дъщери, а до тях и най-силния син, моята гордост Веси. Умни, добри и красиви, това сте вие, най-голямата радост в нашите дни. Ние живеем за вас и с вас мечтаем, всяка ваша победа като своя празнуваме. Ели, Миленка, Йорданка, Сибел и Веси, вие сте смисълът на нашия живот. Мама Цвети и тати Диан винаги ще бъдат до вас, защото любовта към децата няма край. Бъдете здрави, щастливи и благословени, нашата гордост днес, утре и завинаги.